Здравейте! Ще ви представя розовата караска на нашата принцеса, полската количка на фирмата Swaro Indigo Porto, от която вече нямаме нужда, но останахме изключително доволни. Наистина много добро качество на количката, която е от алуминиева рама, големи колелета, 30 см задни, надуваеми, 25 са предните, също надуваеми, изключително меко возят. Рамата е доста лека. Количката е с всичките тези кошове, включително и кожа за автомобил, детски. Еко кожа с текстил и две чанти също от еко кожа и текстил, които са водоустойчиви. Количката има и доста функции, които сега ще ви покажа. Като първо ще почна с размера на рамата, тъй като все пак трябва да се подбере багажник. Е 80 см на 50. Това място ви е достатъчно, за да я подберете в багажник. Лесно се сглобява, лесно се разглобява. Има и амортисьори отзад, които са с две функции. По-мека и по-твърда, може да се контролират. Има заключване на предните колелета, което много помага при по-неравен терен, лесно да се бута количката. Ето така е самото заключване, за което те вече не завиват. Ето тук има специална шара. Така се оплава рамата. Като и бебешкия кош може да се ползва за разходка с тези приставки, които има. Те просто се слагат тук към количката и директно кошът може да влезе. Кошът е изключително запазен, тъй като това само месец след това вече купихме и детско столче за автомобил. Кошът и с покривала от екокожа. Като те могат да се махат, да се перат. Изключително удобно направено. Ще отключа количката, за да може да покажа колко всъщност са маневрена и колко леко се управлява това бижу. Наистина изключително маневрена, много мека, много удобно вози. Дори в гората сме ползвали. Но предполагам, че основното, за което ще купите като бебешка количка, е този прекрасен зимен кош, който има и такъв тип изцяло покриване, като остава прозорче, за да няма вятър. Има дебела, водоустойчива и мека, подплатена от текстил качулка, която може да се прибира навътре. Има дръжка, където може да се носи. Също така в задната си част и с удобна мрежа, която е за проветрение и може по този начин да оставите маника да спи, но при него да влиза и достатъчно свеж въздух. Самия кош е изцяло подплатен отвътре. Тук всичко е на капси. Подплатата може да се пере, може да се вади. Тя е с допълнително донапрен. На цип е цялата подплата. Ето. Като също така има и няколко степени, които се регулират от тук. Като можете да го повдигате или да го свалите. Ето по този начин той отзади има всъщност регулация. С коша, двете чанти, количката тежи 13 кг. Като коша е почти водоустойчив, мога да ви кажа. И другото хубаво е, че всичко на него се пере. Може да се свали изцяло, няма никакъв проблем. Може да се изпере и след това отново да се монтира. Като удобните чанти с сменена нова подплата също са водоустойчиви. Изключително удобни, могат да се носят и на рамо, могат да се закачат и на количката.
Това е и чантата отдолу, която от екокожа. С два странични ципа. Доста голяма вместимост. И много удобна. Ние много си я харесваме, но върви към количката. Сега ще монтираме чантата. Тя е и с два светлоотразителя, както е по изискване. И най-вече и водоустойчива дори. Няма никакъв проблем, дори да е на дъжд. Можете спокойно да изкарате навън. Монтира с цип от двете страни, за да е стабилно и да се сваля, за да може да се носи. И ето така изглежда цялата количка, изглобена и готова за разходка. Също така към нея е и комплекта с комарник и дъждобран, които са оригиналните на количката и почти не са ползвани, просто заради наистина дебелата добре направена подплата, която пази от вятър много добре. Наистина изключително комфорт има детето при тази количка, дори при вятър и при по-неблагоприятни есенно-зимни условия. И сигурно по-дълго ползване и от вас летен кош, тъй като в един момент лекчето порасва. Но хубавото на тази количка, което забравих да добавя за зимния кош, е, че колкото и да е пораснало още при раждането, няма проблем да се поберява зимния кош, който е 70 см отвътре. А летният е още по-голям с допълнителна покривка. Това е срещу вятър и дъжд. Може и в по-хладно време да го изкарвате. Тук това се регулира изцяло. 5-точков колон. Регулира се и наклона, като може изцяло да е легнал, както и изцяло да се покрие така с качулката и да имате пълна защита на детето дори и при неочаквано разваляне, примерно на пролетното време. Няма никакъв проблем за това. Като степените се контролират, разбира се. Ето това е в седнало състояние. Така изглежда. Изключително удобен текстил с подплата и може да се ползва дълго време, тъй като е достатъчно голям. Тази предната преграда се маха. Много лесно се откопчава. Може и тя да се сваля. И, както виждате, количката наистина е много мултифункционална. Няма да сбъркате определено, ако зарадвате вашата малка девойка с тази чудесна полска количка.